Електронният регистър на болнични и моби за отпуск е част от процесите в пакета и процес на Кони Каминалта. Отчетохме факта, че в много фирми мобите за отпуск се подават на хартия, което е предпоставка за забавяне на одобрението, има неяснота къде се намира молбата и дали е подписана, а понякога дори и изгубване на документа. Затова разработихме електронен вариант на процеса, с помощта на който служителите попълват и подават молбите си в системата, а техните ръководители получават известия и одобряват електронно. Благодарение на e-process пакета получавате инструмент, с който можете да контролирате процеса по одобрение на отпуски и регистриране на болнични през всички нива на административно обслужване. Системата автоматично генерира график на отпуските, защото служи като централен регистър на отсъствията. E-process ви предоставя бърз и удобен преглед на отсъстващите служители, кой ги замества в този период и ви дава възможност за генериране на разнообразни справки. В допълнение, системата автоматично ще отчита оставащите разполагаеми дни. А ако е нужно да отсъствате по здравословни причини, можете да снимате и регистрирате болничния лист още в първия ден на отсъствието. И процес пакетът включва още интересни процеси и активацията му е бърза. Тествайте напълно безплатно и без ангажименти за един месец.